Започва шампионата на отделните уреди за индивидуалните състезателки. При тях вече приключи отборното състезание. Русия с европейската титла, съвсем очаквано. Азербайджан и Украйна, така изглежда класирането в отборното. За България 6-то място. В шампионата на отделните уреди имаме българско участие. Силвия Митева се класира в 3 от финалите на уредите, с изключение на топка. Той ще я видим в финала на въже, който вече започна с изпълнението на Вера Сесина. Рускинята е с втора оценка. Двете рускини, Канаева и Сесина, първа и втора от квалификациите. Днес в финалите на отделните уреди всичко започва от начало. Оценките от квалификациите не важат. Аз съм Боряна Тончева и състезанието ще коментираме с Русина Атанасова, международен съдия и член на съдийската комисия на Българската федерация по художествена гимнастика. Ако сте гледали първото за деня включване или обедните спортни новини, вече знаете, че българският ансамбъл Девойки завърши на 6-то място финала на Еврошампионата. Въпреки че влязоха с трета оценка, нашите не успяха да задържат позицията си за медал. Направиха грешчици. Съвсем очаквано отново титла за Русия. Може би не толкова очаквано, но доста заслужено. Среброто е за Азербайджан. И трето място за отбора на Беларус. За съжаление, преди нас ще се наредиха и формациите на Израел и Испания.